Здравейте! Днес ще покажа как да си направите три неща, две от които са едно от което ето тези, ето това. Вижда го хубаво. Съжалявам за качеството на картината, защото снимам от телефон. Аз имах канал за геймплей, но бандикама и фрапса и всичко останало ми работеше. И реших да направя такъв канал, защото брат ми много харесва тези легота или какво да това. И той ме помоли и аз също така реших да направя такъв канал. То ще ги измисля, аз ще ги показвам. И едно от тези, аз съм си го измислил, това е синьото, ето го, това си го измислих. Защото е интересничко да правиш такива неща. Ето и това. Сега ще ви покажа частите на ето това. Тук. И да. И да, ето частите. Сега ще ви покажа и отгоре. Ето 4 меча. И такива. Ще ви кажа отново, ако не съм го казал, че може да смеете цветопедите частите и всичко останало, което не ви харесва. И да, нека да започваме. Трябва да пием едно такова. Всеки, който има лего, трябва да има такова. И да, започваме. Опа. Аз забравих да говоря. Забравих, че правя клипи. Да, и това е почти готово. Опа, вие не го виждате. Опа, мечът скочи тук там. Ето. Там. Защо това е диван? Аз снимам на диван. Имам и бяла масичка, но забравих за нея. И да, ето го и това. Сега ще ви покажа частите на ето това. И ето и частите на това. Вижте ви. Да, нека да започваме. Почваме с ето това. Бинокълчето. И ето е първата част от това. Взимате две такива. Ето го. Две такива. И ето такива имате две. Ето го. Сега взимате ръцете. Ето едната. Ето и тази. На мен са ми различни, защото ми
харесва повече. Ето, така. Сега краката. Да, ето ги. Опа. И отново не се виждаше, за което съжалявам, защото отдавна не съм снимал с тази камера. Не клипове, а... Да, клипове, но не такива. И това не се вижда. Ето го. Видяхте. Ето. Такова. Цветовете може да се изсмеят и всякакви други части. Може това да не е такова, може да е такова пък. С по-малко. И опа. Това може да някой да пара, защото легото хубаво е, да, но не знам. И да, сега ще ви покажа и частите на заето това. Вижте го. И да, опа, то се разглабя. Моето се разглабя. Не знам защо. И да, ето частите. Опа. И ето ги частите за това. Ето го това, което не знам защо е така, но да, нека да започваме. Започваме отново с такова, така. И ето я, първата част почти е готова. Ето я. Главата и такова и ето такива с две. Следващото е ето това. Мен главата много ми пара, не знам защо, но да. Следващата част от това е ето това, да го сложите ето така. Не така, извинявам, отново. Денят ще бъде дълъг с това клипче. И баща ми си идва сигурно. Не той, някой съсед е. Ето го така и вече да. Слагат тези. Така, сега взимат това. И ето ги, ръцете са почти готови. Ето го е такова. Слагат го така. И от тук също. Ето го нагоре да сочи. И сега слагате тези. Сега остават краката. Тях е така. И ето го. И това е готово. За ви е харесало този клип. Ако е така, абонирайте се за мен, харесайте го и го коментирайте. Отново съжалявам за лошото качество и за всичко, че не се виждаше, когато така правя. Но все пак това ми е първият клип. Следващите ще бъдат по-хубави. До скоро!